И здравейте хора, аз съм PNDG128 и днес ще ви покажа, ще направя втория епизод на Gumpcraft. И изведнъж се разхождах из мините и видях това. Обаче нямам кирка дявол да го вземе. Ще шутна с брадвата. Вие сами можете да видите какво намерих. И взех всичко вътре. Имаше златна ябълка. Ето. И ще дойдем това всичкото и ще го изровим. Ето няма нищо. Ще дойдем и това всичко тук. И ще махнем всеки кабълстоун, за да вземем каквото е нужно за самия замък. Ако не сте разбрали, ще правя замък. А това ще се отрази добре на самия сървър. И после мисля да вземем торчове и да отидем да експлорнем и там долу какво има. Не съм сигурен какво има, може да има диаманти. И обаче трябва да се приготвя, защото така и много блокове. Имам и нова броня. Целия съм такъв. Да. Може да не знаете, че е струлма, но това е че е струлма. Ще сложим първият. Така. Така, сега ще вземем един СГН и ще напишем че струлма. Сега обаче къде да поставя вратите? Тук някъде ще сложа блокове. Те ще ги махна и те ще влиза. Тук ще струлма. Ще напиша. Ето. Тук 6. И е готов нашият мил честрум. Не е готов все още. Мисля също така да експортнем и... Да станало е вечер. Имаме легла. Имаме легла, хора, вече. Направих и къща за Хикс, за геймър Хикс и там. И мисля, че се получи. Ако той ни я хареса, може да си направи първни промени по нея, каквото иска. Та може да се строи каквото иска, само трябва сам да си набавиш материалите. Всичко трябва да се набавиш сам. Трябва да се набавите сами материалите. Тук ще напишем Pain Man EG 128. Опа, 128. Ето написахме и тук ще пипам. Ще сложа не пипай. Не пипай. Така, хора, нека да се преместя в другата стая. Опа! Така бе, съм на по-добро място, което ще се чувам добре. Така имаме легла, както виждате. Днес реших да се направя легло. Ето. И от на Хикс за геймер Хикс къщата има. Ще покажа сега. Каква е неговата къща? Неговата къща е по-малка. Може да прави пълни модификации по нея. Да не... Просто аз го показах клипа. Ето и неговата къща. Знам, че е малка, но... Има неща. Той може да прави всякакви пълни модификации по нея. Тук има един крафтинг тейбъл. Всичко си има както му е. И... В днескашния клип мисля
Да извадя сладка. Брадва, мисля да събираме много дърва. И то от новия вид. Тук тези. То за поредицата са нов вид, защото в тази поредица не сме взимали още такива дърва. Аз когато си играх не на клип, си взех, но веднага на клип да ги покажа какви са. И сега ще взема това и ще го сложа и тук, за да се вижда. Колко взимаме, за да преценя. Сега ще вземем около 30. Или може би 40. Добре, 34. Сега ще да станат поне 40. О, какво дърво. Мисля и да експлорваме на другия край. What? What the fuck? Добре, я да видим какво има нататък. Гори. Гори, само гори. Окей, да се връщаме сега. Ще ги крафтваме и така. Така, стак. Стак. И половина горе-долу. Ако това дава четворка, трябва да вземем двойка или тройка. Така, 3. Взехме 3. 12. Ето. 3 стака. Имаме такова. 5 саплинга. Та да може напълно да направим някакво нещо, не знам какво, обаче. Трябва да се направим мотика и ще направим някаква ферма, сигурно. И сидове, да. Пистони някъде трябва да намерим, обаче. Редстоун нямаме. Пистони нямаме. Така, събрахме нужното дърво. Това е важното за епизода, защото в епизода беше писано да събираме дърво. И да направим 10 левел, ако успеем. Да направим. И ако станем 10 левел, набавяме материали беше за... как да кажа... за замъка материалите долу, което няма да стане в този епизод, но ще стане ще някакъв. Обаче много ми е интересно в мината какво ли има долу. Искам да го оставя за някой от епизодите. Мисля, че ще бъде в третия епизод, защото той ще бъде най-кратък от всичките епизоди. Опа! О, да! Знаете ли за кого ги взеха, за да мога да кажа? Анк. Ето, насетне. Имаме си готов chest room. Харесва ли ги? Може да модифицираме някои неща, ако искате. Да. Ще има един крафтинг в земята. Бит. Има един бит в земята. Ще бъде тук. Бит.
Така, нека с това да направим 6. 6. Това дърво съм го събрал специално за такива честове. Тия 7 дървета някой да ги прави. Така имаме 22. Хоп. И ето първата част от Chest Room е готова. Вау! Не знам, че за толкова кратко време можем да съберем толкова много материали и това показва, хора, че вие ме подкрепяте вътрешно. Да. И предвиждам, че долу ще има много забава. Предвиждам, че ще има много забава долу. Както и вече този епизод е свършил. Надявам се да ви е харесал. Ако е бил така, дайте един палец нагоре. Абонирайте се. Абонирайте се за влог канала ми. Споделяйте клиповете. И да, ще се видим в поредният и следващ клип. До скоро!